Първо искам да започна, казах и пред ваши колеги, пред телевизията. Искам да пожелая на всички българи да се посрещне на светлия празник, на здраве късмет на всички футболни хора и спортни хора, естествено. Що се каза за матча, имахме идея, която да объркаме Левски, мисля, че успяхме до някъде, сработи плана ни. Имам си моите забележки, особено движението на двамата централни нападатели, когато притежавахме топката в първото полувреме. Коригирахме някои неща на полувремето и може би гола, който получихме, не събуди. И естествено, мачът се реши от детайли. Пуснахме един човек, който притежава детайлите. Тези детайли струват пари. Съжаление, виждате в българския футбол, че такива хора днеска решават мачове. Но, за съжаление, те са и на пределна възраст. Като цяло мисля, че не бяхме отбора, който контролираше и диктуваше темпото и отбора, който искаше да играе футбол. Да притежаваме повече топката, да изморим противника и когато влезе Камбуров, да ударим както се случи. Разговарял съм с него, но тук нататък едно ево за него, че той изцяло подчинява себе си и егото си, защото той е голямо име български футбол, да вкараш толкова гола и да подчини себе си и да влиза като резерва, аз го разбирам и него, но браво на такива хора, които оценят ситуацията и подчиняват себе си цяло на колективен отбор. Друг въпрос, колеги? Аз ще ви попитам по темата към Дубов. Ние сме подписали договор с него от преди месец, може би. И той е наш футболист за година. Но вижте, още от самото начало с Камбуров съм разговарял в момента, в който той поиска, ние като клуб ще го съобразим с неговото мнение. Ние сме му показали уважение, предложили сме му договор, той е подписан вече, така че той е наш футболист. И още един път казвам браво на него и Ева за това, което прави, че разбира, защото ако не го разбира, тогава ще имаме проблем и то ще имам аз проблем и ще трябва да го разрешаваме по друг начин, а не искам, защото аз те първо много неща имам да уча, да на гърба на такова име като Камбуров да бъде. Така че само комплименти. Друг въпрос, колеги? Финалът е, благодаря ви.